Намираме се на щанда на Релева. Релева, не както аз го наричам Релева. Тук сме с Жоро, Мария. Мария. Здравейте. Много ми е приятно. Поли съм аз по Полина. Кажете ми, какво представлява Релева? Каква е дейността на вашата фирма? Създаваме едни преживявания на клиента на онлайн магазините, на сайта, в апа и в така наречения мултиканал. Това е имейл, Viber, Push и така нататък. С цел да повишиме продажбите на магазина. Как точно се изразява вашата дейност? Как го правите? Как го постигате този ефект? Да. Някакви тънко. Тайната е да събереме страшно много данни за поведението на човека в магазина. Кога ходи в магазина, кои продукти гледа, какво му е интересно точно в момента. Имаме един много сложен изкуствен интелект, който може да предрече какво иска да си купи клиента, кога иска да си го купи, по кой канал, на каква цена, да, и такива. С вас ли е в момента този? Взехте ли го изкуствения интелект? Ще винаги около нас, да. С колко храните? С данни. С данни, да. Много ли яде? Абсолютно всичко, което се движи по сайта, яде. Супер. Какви клиенти бихте искали да привлечете така за новата година? Всички клиенти, които се грижат за сайта си, искат да подобрят преживяването на потребителите си в сайта си, са добре дошли, които се грижат за развитието на бизнеса си, независимо в кой бранш са. Вие, между другото, следите ли така вашите близки къде влизат, какви сайтове посещават? Възползвате ли се от този изкуствен интелект? Не, това е забранено. Ние сме много етична компания. Разбира се, не. Че сте някакви, пускате детективи къде? Питаше дали сме си клиенти на клиентите. Да, дали ползвате услугите на вашия... Да. Винаги. Значи аз почнах да си купувам детски дрехи онлайн, след почнахме да работим с един партньор. Ставаме си клиенти, да. Зарибявате се един друг. Да. Асен, малко сме го загърбили. Асене, вие като какъв работите в Релева? Аз отговарям за партньорствата в Релева, като търсим маркетинг агенции предимно, но не само за партньорство. Нещо като връзки с обществеността, ама не толкова. Да. Беше купона с нощи. Не си ли личи? Малко сме без глас. Сме така. Смъкмарлук. Ние не сме по пиенето много, обаче пък така енергията беше зареждаща. Как оценявате, тук обстановката по десетобалната тази година? Как ви се... 11. Много е свежарско, много е приятно. Хората са много готини, поне това е. Впечатлени, да. Дигиталния ми тук сценарий, кажете ми, директно ми казват, какви са трендовете, които възпрепятстват растежа на онлайн магазините през 2022 и може ли Релева да помогне? Този въпрос означава, че има едни такива мега трендове, които се случват в световен мащаб и те или помагат, или затрудняват растежа на онлайн магазините. Един такъв мега тренд, примерно по време на COVID, беше, че много повече хора почнаха да купуват онлайн. Което е супер за растежа на онлайн. Включително и аз, между другото. Да. Обаче пък това доведе до страшно много хора, които започнаха да продават онлайн. Което пък затруднява растежа на онлайн магазините. Нали така? И понеже има страшно много конкуренция, става много сложно човек да вземе следващия си клиент. Тоест, почва да струва много повече пари. Между другото, само да вметна, че спедиторските фирми пък стоят на същата бройка. Спедиторските са едни от така печелившите в цялата тая картинка. Другите печеливши са магазините, които започнаха да продават хранителни стоки, например. Да става вече по-сложно човек да може да взима нови потребители и вече става много ценно ти да дадеш едно преживяване на потребителите, които са твои клиенти. Да. Така че те да запомнят бранда ти, да искат да се връщат, но и ти да комуникираш с тях и да напомниш за своя бранд. Това правим ние. Ние още от началото така започнахме доста малък екип и всеки нов член на семейството си беше като член на семейство, защото като започнеш от малък брой, всеки нов се опознавате и така, в смисъл, мисля, че най-готините хора са при нас. Сигурно всяка компания го казва, но аз наистина... Сен също, извинявай, загърбила добре. Благодаря ви. Много успех ви пожелавам. Какво ще пожелаете на себе си до година? Така, ако се гледате сега до годишното ви аз, какво ще му кажете? С 2023. Да продължаваме да растем със същите темпове и още по-добре.
Пожелавам ви го и аз. Чао и успех!